Bir kutunun içerisinde bir portre çizmeyi anlattım, gösterdim. Burada çizeceğimiz şekli kutunun içine yerleştirdik. 3'e böldük. Bir de saç bölümüyle birlikte 4 parçaya bölünüyor. Sonra kutuyu yerleştirdikten sonra şuradaki çizgileri silerek tonlamaya başlayabiliriz. Portre çizmek çok zor değil. Kuralları bilirseniz çok rahat sizler de deneyebilirsiniz. Ne te upisvam, ne flir, далеч отивам с теб, не гарантирам как се държа. Аз как да се опиша, ти сам не го ли виждаш, ти сам ми го направи всичко това. Şuradan saçların olduğu yeri şuradan çiziyorum. Bu şekilde. Tekrar aldım. Şuradaki biraz silmiştim. Şimdi buradan başladım. Saç çizimini yapıyorum. Ако не мине от теб, ще се умирам, не страст, където страшно става сега. Аз как да се опиша, ти сам не го ли виждаш, ти сам ми го направи. Yüzün buralarından ton girdiğimizde yüzün yuvarlaklığı çıkar. Gözün buralarından girdiğimizde толкова, че ми се плаче, глътнала толкова, че да ме хване. Искам те толкова, че да се плаша. Не, много по-страшно. Глътнала толкова, че ми се плаче, глътнала толкова, че да ме хване. Искам те толкова, че да се плаша. Ve kaşları silerken bu şekilde üstüne sarıyoruz. Buradan yine buradan bu şekilde aşağıya doğru elastik çektiğim ucunda sarıyorum. Şu kenarlardaki gölgeleri daha fazla veriyorum. Geriye daha gittiği için. Sonra şuralardan yine daha iyi yüzün yapması için. Не те описвам, не флир, далеч отивам с теб, не гарантирам как се държа. Аз как да се опиша, ти сам не го ли виждаш, ти сам ми го направи всичко това. Хлътнала толкова, че ми се плаче, глътнала толкова, че да ме хване. Искам те толкова, че да се плаша. Не, много по
şekilde saç bölümünü sarıyorum. Ortaya biraz daha siyah tonlar çıksın. Bu şekilde bir paralel portreyi detaylarına çok fazla girmeden yüzden şöyle istedim. İleriki süreçte göz, burun, onların daha detaylı ve daha yakın çekimli derslerini yapmaya çalışacağım. Че ми се плаче, лътнала толкова, че да ме хване. Искам те толкова, че да се плаша. Не, много по-страшно. Не те описваме, флирт, далеч отивам с теб. Не гарантирам как се държа. Аз как да се опиша, ти сам не го ли виждаш, ти сам ми го направи всичко това. Хлътнала толкова, че ми се плаче, глътнала толкова, че да ме хване. Искам те толкова, че да се плаша. Не, много по-страшно. Хлътнала толкова, че ми се плаче, глътнала толкова, че да ме хване. Искам те толкова, че да се плаша. Не, много по-страшно е. След, ако не мине от теб, ще се умирам. Не, страст, където страшно става сега. Аз как да се опиша, ти сам не го ли виждаш, ти сам ми го направи всичко това. Хлътнала толкова, че ми се плаче, глътнала толкова, че да ме хване. Искам те толкова, че да се плаша. Не, много по-страшно. Хлътнала толкова, че ми се плаче, глътнала толкова, че да ме хване. Искам те толкова, че да се плаша. Не, много по-страшно е. Хлътнала толкова, че ми се плаче, лътнала толкова, че да ме хване. Искам те толкова, че да се плаша. Не, много по-страшно.